Сега ще горе в плажата. Тонат. Това е сечен чин в морото, къде да снима. Камермано. Ой, тук къде отгледа камермано? Това гледай. Не е така ще пиял. Перше, 50 евро. Петре Майстор! Кой? Петре Майстор! Това е тук? Това вчера имаше един... Чекай сега, не правда му даваш. Дай го е тук! Не е от тук, на Любо мусто му връчет и взема, вика дай ти това по пия и снима го. Любо мусто! Той ще връчет пия и снима. Не е такова. Сега чек, това найде къпрата. Как се тук? Ой, това е телефона. Добре, айде, снимай си това. Пиши ли само, не те това? Кой е Любо? Любо, знам го. Ще пия на сметка, подия ми, сега вика дай па на сметка. Пия, Абе, Любо, мусе, бе. Абе, мусе, ега се нема. И това е се меро, бе. Какво е Георги? Георги, тай ще е много стоп. Колко остар? Не кажеш. Как можеш да не го знаеш? Взе, брат, не даваш така. Ама не, там да е нон-стоп. Да. Нон-стоп ще видят. Тая група нон-стоп, бе. Георги е така лъчи, сигурно. Аз и калчи малче. Види сега паши, сега паши. Чай да гледай Далтоновци. Далтоновци да ги фата е млад. Пак му кадър, моля. И пишей. Енеке. Нека колзи. Пер, сигурно да видял чашите да си извини. Я пашне. Ти скачи от деня чашите да си. Я уши една пашиде. Колен, стигмо. Донесъл шовела с мен да слушам. Сега е 140. Тя иска нещо на дечкото и да се върнава. Бе, как не е да се върна? Он дома го цел. Дома е да се върна. Хората и стигна. Не се го това да не се го да си бях само ша не курно масаж уста. Аз запомням си Библия, знаеш как си? Звъни това откриям брой? Не. Ей, шо си? Моя скрия, не ли знаеш? Сега го там ушанко, моя брой, скрияне. Оди вземи го. Филип, айде гасти, доста. Тебе чекай, ти знаеш това е шпанска серия, бе? Сапуница. Чекай, Покемон. Чекай Покемон! Дай Покемон, че там види колко си майня кян ли си зиян ли си, или кян ли зиян. Гледам баба. Гледам какво гледа. Какво да гледа? Аз се е бисери. Стефо, всякому понеделник да дадеш да си ставацки. Отболен по-добре. Виж, Стефо, види паци. Малко не е да ви му каза. Много добро това. Валина, да, ти. Чекай, сега се смета. Ще ми тук. Колко? Перът кърдален на гайба, слушай ли? Колко се бе май? С повече май готова ще спишал там. Ще си им връзка. Майнико се оздрави, да кажеш. Не, са моите.
Може само да се мислиш. Ами, колко вас? Къде изречне? Брус Ли. Маке! Чекай, нека се пресмета дето. Види, Пепо, видиш его примал на работа. Чекай да видам. Видиш его. Слушай, ти имаш брицата в лизари, ти да можеш да почиш от таки тази ляпа с познат. Абе, доста, типа. Чекай да не я разлужа. Видим колко цяло нори ми запана, чек. Чекай. Батка, мен добре. Кой е ляво 330? Обо тук цялото. Не. Наригаш полицейска значка. Ай, само става колко, бе, тиква. Полицейска значка не любя, вида. Шерифът от Тексас. Леле, Пепо, какви си примал на работа. Все е изветрено. Но се не си сама, ки видиш колко ги излезат за ремонт. Сите. Да видиш колко ги излезат за ремонт. А ти бе, що не се снимаш? Няма и мене, бе. Най-много ступина така снимаш. Ела си го приляпо, ки избриш от това себе, аз ки го избришам, ой тук се. Кой знае, бе, да се серат кокошките, да се серат. Ай. Защото си от тая дойде крик си ходи. Дебе се, тук ще ги правят. Пепо, да нека да си оправил. The end. Край. Так.